смарт земеделие е нещо много обширно, но нашата кратка дефиниция за това е когато направиш правилното нещо, на правилното място, с правилната норма, в правилното време. Или грубо казано, правейки по-умно земеделие, би означавало това да работим с данни, които да подобряват операциите в едно стопанство. Да, бих казал, че днес е високотехнологичен и когато казваме земеделие, всъщност трябва да имаме предвид, че говорим за производството на храна, тъй като все по-често границите се размиват и не случайно европейската стратегия е от полето до трапезата, защото няма как да пръскаме пестициди на полето, а да искаме храна без пестициди на трапезата. Всъщност новите технологии са тези, които биха могли да ни позволят да произвеждаме по-чиста, по-качествена храна в по-големи обеми и, разбира се, природосъобразно. Ценностите, в които вярваме, са доверие, това, което изграждаме вътре в екипа между нас, колегите, както и доверието с нашите партньори. Иновативността, защото това е част от ДНК-то на компанията, без нея няма как да съществуваме. Но иновативността се подкрепя от любознателност или всъщност третата наша ценност, която имаме в компанията. Това винаги да имаме искрата да научим нещо ново, да опитаме нещо по различен начин. Това са нашите три основни ценности. Бих казал, че се работи по-лесно, но е по-специфично, има си своите плюсове и минуси и като цяло, когато човек ги оцени, би могъл да ги превърне в предимство. Но е много важно, както в семейството, така и извън него, човек да се вслушва и да уважава чуждото мнение, защото в много случаи всъщност баланса и дебатите помежду ни раждат правилното решение. И всъщност това е ключа в успеха, човек да бъде диалогичен и да бъде с отворено мислене, винаги съмнявайки се дали това е верният отговор, защото в противен случай грешките могат да струват много. Смятаме, че НИК има съществена роля в развитието на автоматизацията и като цяло новите технологии на европейско равнище. Така че смятаме да се развиваме като екип, като технологии и като структура в тази посока. За целта, съответно, изграждаме сериозен екип от предприемчиви, иновативни млади хора, които са запалени от новите технологии и съответно искат да имат съществена част от новото земеделие, което предстои да се случи не само в Европа, и в световен план.